Здравейте, аз съм Мила Роберт и това е моят 10-ти опит да запиша клипчето за Профон. Сега Профон ще ми задава въпроси и аз ще отговарям на тях. Моята суперсила Профон е да се обсебвам брутално много в разни неща, да не мога да спя по този повод и правя само тях. Мога да пия само вода и да... Не знам дали е супер сила или проклятие. Най-вълнуващото ми преживяване на сцена е този месец февруари. Беше първото ми клубно участие в Екзе, където излязох и нищо не помня. Първият ми спомен от участието е как съм вече в гримьорната и мои приятели ми крещят и ме прегръщат. И това е единствено спомен, който има. Абсолютно бяло петно е цялото събитие, само помня, че беше... И после хората ми разказаха какво съм говорила и какво съм правила и явно съм някаква доста вулгарна мадама. Сори за което. И също може би другия най-вълнуващ момент е преди няколко седмици, една-две седмици, пях на Прайда и 1000-2000 човека отпред. Половината знаеха песните ми и ги крещяха и бяха с мен. И цялото ми тяло беше на иглички, скачах и дивях. Ако е български, мисля, че Сазис. Ако чужденец, може би интересно е малко да видя какво става в главата на Lady Gaga. Не, аз би се разменила с всички хора, които слушам, и то не толкова за да преживя това, което те преживяват на концертите, нали? Всичко това, по-скоро много интересно да видя какво си мислят. Какво става в главите им? Какво става? Как? Какви са им мислите? Силно са като моите. Просто някакви... Много така. В период от живота си, в който слушам албуми на групи, които съм слушала много през годините, особено в периода, в който завършвах училище. Сега завърших академия и се чувствам много добре от този факт и преслушвам тези стари мои любими и намирам нови неща. Morphine, The Doors, Tame Impala, White Stripes, Jack White. С нощ и сяло нощ слушах Arctic Monkeys, Red Hot Chili Peppers, Father John Misty. А иначе по принцип си слушам Billie Eilish, Tyler the Creator, Jessie Reyes. Profon е организация, която се грижи трудът на изпълнителите да бъде оценен.